Интрама е утвърден производител на висококачествени термоформовачни машини, автоматизирани опаковъчни устройства, фолия и пликове за бариерна опаковка и самозалепващи етикети на рула. Производствената дейност на Интрама превърна компанията в един от малкото производители в Европа, които доставят тези продукти от един източник и предлагат завършен цикъл от решения за гъвкави опаковки. Основана през 1993 година в Берлин, Германия, днес Интрама развива успешно своята дейност в България, Северна Македония, Сърбия, Косово и Албания. Като професионалисти в областта на опаковането, ние знаем колко важен е висококачественият етикет за един продукт. Той изпълнява не само информационна, но и маркетингова функция. Визията, дизайнът и качеството на изработка са от ключово значение за продажбата на всеки продукт. Интрама инвестира в изграждането на модерна печатна база за самозалепващи етикети на рула. Първокласните ни флексопечатни машини осигуряват безупречен отпечатък, внимателно подбраните ни хартии, фолийни материали и лепила гарантират безпроблемно използване на етикетите както в стандартни, така и в агресивни производствени условия. Всичко това осигурява трайна апликация и устойчивост на етикетите, дори при температури от минус 40 градуса по Целзий до плюс 80 градуса по Целзий, при условията на конденс, влага, наличие на мазнини или други консистенции върху повърхността на залепване. В производството на етикети Интрама влага хартия, добита от гори в съответствие с системата за горска сертификация FSC, която гарантира баланса между екологичните, социалните и икономическите интереси. Затворен цикъл на производство – от идеята до готовия продукт. Дизайн, предпечат, печат. Стотиците хиляди изпълнени проекти и дългогодишните ни клиенти ни вдъхновяват да продължаваме да се развиваме и усъвършенстваме, да инвестираме в нови технологии и производствени мощности. Нашите експерти са на разположение да помогнат при избора на подходящите материали за изработка на вашия етикет. В Интрама разполагаме с предпечатен отдел, специализиран в областта на различни типове етикети. Клиентите ни могат да разчитат на съдействие от нашите дизайнери при създаването на нова визия или корекции във вече съществуващ дизайн. За постигане на перфектната визия на етикета и съответствието с цветната проба, целият процес на печат се контролира от опитни професионалисти. Щастливи сме, че освен с първокласно оборудване, можем да разчитаме и на отговорни и всеотдайни служители, които обединяват усилията си за постигане на една цел – доволни клиенти с перфектни етикети. В допълнение към възможностите ни са щанцоване и перфорация на етикети с правилна и неправилна форма, апликация на фолия за студен печат и директен печат на гърба на етикетите, конфекциониране на роли по спецификация, дизайн и предпечатна подготовка. Поддържаме оптимални складови наличности на самозалепващи хартии и фолийни материали, с което гарантираме навременна изработка и печат на етикети. Произведени с внимание към детайла и с отговорност към природата, етикетите на Интрама са необходима и надежна част от всяка една опаковка.